Здравейте! Здравейте! Бихте ли ни се представили? Ами, аз се казвам Тодор Коцев. Преди година близо карах при вас Prince 2. Все още имам да си вземем изпит, разбира се. Надявам се в началото на другата година да има курс и изпит и да изкарам пак и вече да си вземем изпита на пълно. Работя в HP от 3 години и се развивам в IT Service Management. По-скоро с IT се занимавам. И точно за това бях до вашите услуги като обучения, понеже предлагате доста интересни неща, които смятам да използвам в следващите години като обучение. Добре, това беше присъствен курс на обучение, 3-дневен. Какви са ползите за вас от едно такова обучение, от този конкретен курс? Ползите са... Аз имах идея да се развивам в Project Management. Все още имам тази идея и исках да получа повече знания. Не само сертификата, но и самите знания. И най-малко това беше, което и да се развивам кариерно развитие да имам. А пък и да науча нещо ново, понеже аз работя в support, бях Lotus Domain администратор. Както казах, искам да се развивам в IT Service Management, както и в Project Management. И тази гледна точка аз предприех това решение да уча. Тоест с цел кариерно развитие? С цел кариерно развитие на времето. Как преценявате? Коя е най-силната страна на училището, курса, който вие посетихте? Според мен най-силната страна е, че организацията е на много високо ниво. Всичко е организирано, лектори от чужбина има, цяло курсовете са доста интересни, някои са по-интензивни, но пак се успя да се научи всичко дори за 3 дни. Факта, че се организират такива мероприятия като това, за познанства и за размяна на опит с други хора. А пък като гледам, вие продължавате да набирате сила и аз лично се надявам след няколко години да сте още по-голяма фирма и голям център за знания и да предлагате повече обучения и аз да се възползвам от тях. С коя дума бихте асоциирали училището? Трябва с една дума, която ви изниква. С вдъхновение. Вдъхновение? Да. И бихте ли препоръчали училището? Да, разбира се, аз съм го препоръчвал. Съм сигурен дали сега някой се е свързвал, но съм го препоръчвал като добър център за наука и за знание. Добре, благодаря ви за отделеното време. Благодаря и на вас успех.